То успява да докосне душите на хората. Така, съм бил на много представления вече на този спектакъл и хората ги трогва. Наистина представление е направено с много любов от нас, от всички нас. И мисля, че това го крепи и му дава живот, сила, свежест, енергия. Но като цяло мисля, че така върви от началото до края към една обща мисъл. С това хората, може да, невъзможно е да бъдем откровени и чисти съвсем, но поне да се опитаме. Някой замислял ли се над проблема, че нашите деца загубват от детството чистата си наивност и въображение на все по-ранна възраст? Или е нормално да виждам по софийските улици 10-годишни момчета и момичета с поведение и самочувствие на олегнали, богати, зрели хора? Правейки този филм не казвам, че аз нямам маска, че аз съм безгрешен, никой не е. Аз и представлението "Маските в мен" просто ви поставяме въпроса. Защо? Маските като че ли ни помагат да се харесваме повече, сякаш се срамуваме от себе си. Защо? И ако не се срамуваме от това, което сме, защо са ни нужни маските? Дали пък маските не ни се налагат от обществото, а то манипулирано от правителства, в чието интерес е да не намираме себе си? Да не мислим, а да се водим сляпо от модното. Защо се влияем от моди? Филмови идоли, музикални звезди. Да нима не знаем, че тези медийни идоли и тъй наречени звезди са нищо друго, освен добре поставени маски. Защо лъжем? Защо се срамуваме от чувствата си? Защо все по-малко хора казват "обичам те"? Защо се срамуват от тези думи? Защо все по-рядко хората казват "извинявай", когато са сгрешили? Защо? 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 Много въпроси. Но къде са отговорите? Те са в теб. Как се бориш с своите маски? Как се боря, не знам. Опитвам се да бъда дете.